Да, да. Деда можеше. Ще тръгвам, чакат ме вкъщи. Не отиваше ли и в библиотеката? Да, къщата ми е като голяма библиотека. Имам купища книги. Ще си тръгвам. Довиждане. Почакай, ако ти е нужна помощ с домашното, ми се обади и ще се разберем. Да ти се обадя аз? Разбира се. Нали ти казах, че вече съм правил това миналата година? Мога да ти помогна. Да, така е. Благодаря ти. Ще се видим после. Добре. Книгата, забравя я. Извинявай, разсеях се. И аз съм същия, ето. Благодаря ти. До после, чао. Чао. Невъзможно. Какво ти става? Не ми казвай, щупила си нокът. Не, това е нещо прекрасно. Остава малко до рождения ден на Амбър. Сетих се. Па ще направиш супер купон, както всяка година, нали? Разбира се. А вие двете ще се погрижите всичко да е идеално. Както всяка година. Какво каза? Нищо, просто се питах дали ще поканиш и Матео. Вече, нали, не сте... Не, не мълчете, момичета. Разбира се, че ще поканя Матео. Поканен си на рождения ми ден. Благодаря ти от сърце. Купоните ти са ненадминати. Благодаря, знам. Не искам между нас да има пререкания. Съсредоточена съм в състезанието. Би трябвало да последваш примера ми. Извинявай, че ти го казвам, но нивото ти е доста паднало. Аз не съм забелязала. Защото не гледаш добре. Най-добре е ние да си вървим. Чакай, трябва да си взема нещо. Ще го вземеш после. Как си? Добре. Съсредоточена в целите си, без да се разсейвам. Радвам се, макар че не сме заедно, все още сме приятели. Да, но в момента не ми трябват приятели. Искам да спечеля състезанието без нищо и никой. Не застава на пътя ми. Говори с него, но преди това разбери какво изпитваш. Не ми говори така, Нина. Знаеш, че го обичам като приятел. Това е. Не говорих за Симон. Така ли? А за кого тогава? За този, който е до теб, но не искаш да видиш. Чакай, не разбирам. Не те разбирам. Бъди по-конкретна, Нина. Стига. Отивам в библиотеката сега. Да, в библиотеката? Да, в библиотеката. Сериозно ли? Как си? Оплаши ме! Извинявай, не исках. Правиш упражнения за ръце или ще се учиш да пазиш равновесие? Не, подготвям се за последната ни работа. И ти е нужна помощ. Знаеш ли, познавам страхотен учител. Ами да, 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 сетих се. Най-умният учител. Познаваш ли го? Мисли се за най-красивият. Познаваш го. Най-големият надувко. Да, да, благодаря, Нина вече ми помага. Не знаеш какво изпускаш. С мен щеше да напишеш най-добрата работа в класа. Обади се, ако размислиш.